така отново сме тук, след като банах няколко IP-та, защото един педал се опитал ми през сервера. Защото иска да го опнем, а ние... Victory is mine! Тъпо афор. Ще намерим супер якото място. Окей, а къде това е? И това ли е якото място? Да. You're running very low. Holy shit, човек, чакай, че записвам в диск C. Ей сега, фък. И така, ето продължаваме клипчето. Трябваше да се разправяме с едни идиоти. И оправихме един-два проблема. Между другото, след 5 минути има рестарт. Си. Да. Can I go cut the wood? Ама човек телепортира с прима. Не, няма да чупеш нищо, педерас. Не е хубаво в джунгла да живеем. Сък ма кок. Добре, не може някъде да отиде в джунглата да цепа дървета? Далеч. Не. Далеч. Добре, далеч. You can tell me what to do, you know. Кмет няма да представя какво прави. Какво? Няма си да представя какво прави. That's Billy. Беле. Оле, най съм ти споделил, бе. Беле, детенцин кол. Стоп шеринг. Трябва ли ни луд? Не, аз имам. Корс. Човек, не мога парам, че 30 минути играл съм диамант. Къбъл стон ми чуде. Къбъл. Okay, I'm gonna get cobblestone. Кобъл. Good boy. Grammar nonsense. Имаш ли храна? Да, имам 11 пардон. Аз пък имам 2 пилета, 6 порк чоп. Взел съм и пържолите и гомнил. Не, аз ги убих. Сега видях, че ми липсват пържоли. Cobblestone я взем. Да. But I don't wanna. Кобъл. Какво? Где там кобъл? Mining are going, mining are going. Колко cobblestone? Колко те на сърцето? Колко ми на сърцето ми е само 41. Ай, 2 от мен да видим. Ще ни записвам. Защото си тук. Не бе, бам се бе. Значи cobblestone. Не бе, направи порни и почни го почеш, какво ми кажа. Какво правиш ли? Добре, къде да го оставям това крафтинг тейбъла? Еш ли е тук в дървото? Аз ако го бутнеш, нали знаеш какво ще? Не, ако с брадва го бутна. Той ще имаме още един етаж. А къде да остава фурните? И ферма трябва да правим си. Кой не? Where to put that shit, man? Е, тук ли виж отстрани? Е така. It's ugly. Не, махни го. It's fucking ugly. Махни го. It's ugly. Оле, виж колко хора има, бе. 12 човека. Не. Damn, нига. Добре, къде ги оставям? Естествено не знам, някъде тук ги оставям. И сега какво да пича? Сега първо изпечи храната. Не, аз имам храна, изпечена. И ни трябва и съндъци. Човек, това супер много. Во! Мои пари ми взима. Булдозера ли? Да.
Знам! Tell me, Sisi, are you mad? Yes. Vagina. Sisi, какво става с Peanuts? Става. Какво? Става. You did it again? No. Why? No. You wanna do it? What? Good boy. Човек, после ще ги преместваме тези шничуни. Ох, човек! Пак тъпия Майнкрафт майна, ще му бъв путката майна. Пак ли ти бъгва, бе? Не, защото са го направили с тия логове умрели. Всичко да се щупили. А, не, къде са връзкат, нали? Да! Welcome to the real world, bitch. Че е ретардско, Не, три такова си спускат майна, ще ми бъв майката. Какъв е живот? Махни, бе. Лай, мад. Че в момента отивам си махам парите. На лапуш. Така трябва да правя майна. Трябва да го потекнем обаче. Човек има крава в шопа. И така трябва да. Чакай сега. Кога ще ми свършат парите, бе? На кое на мани? Чакай, тези 278 да ги мана. Сега да ги фървам. Миро, Какво? трябва да купим такова. Какво? Обикновено дърво. Обикновено дърво. Аз имах обикновено дърво, но направих съндет с него. Няма логове. Даде. Парижола. Имам 13 изпечен стоун. Да изпече ли още? Си. You want more stone? Да, много ясно. Направим стон с лампи. О. И служи малко. Тортове. Какво? Торчес. Трябва да ходим в недра за глоустоун. No. Глоустоун. Глоу. Утре човек, че няма хора, сега така има супер много материали. Какво? Викам ти е хубаво, че сега никой не е взимал глоустон, не е да не види. Откъде знаеш? Нали знаеш, че Защото има супер малко хора на това. малко. Между другото, къде си човек? За какво си ми не видим? Тия ломки сега ги чупи и ги обръщай така хубаво. Кои лого? Майнкрафт. Ама ти може да ги слагаш така, бе, че... Вау! This is some stupid shit, man. Честно не. I don't wanna do this shit. Между другото, как може да скачиш на къщата? Какво? О, ама ние може да сетнем хома, бе. Да. Сетни хом. Не знаеш, че можеш да пишеш просто тъпа се. Тъпа да. Това са админски такива. You can't do that shit. Minecraft doesn't work like that. Между другото, вече има доста iron. Трябва ни ферма да правим. Отиви да вземеш логове, бе. Откъде взема логове, бе? Не като сечеш дърва може би, не знам. В джунглата такива логове, откъде е намерен? Няма да ходиш в джунглата... Си темпъл! Къде? Те ще ми трябва такова. Храна изпечи ли? В съндък има. Чукал. Чикен. 2 чикени ти пълни цялото такова. Не го пълни цялото. Фо? Не го напълни цялото.